Hi, I'm Andrian Атанасов, квалификация 26-1 по Евразия Throwdown. В коя категория са? Категория Advanced. Тъмън на време. Ела да видиш. Сега почва. Ето. Аре, братко. Не. Концентрирай се. Кой се, когато си готов, казваш. Талко ще слагаш ли? Не мога после леко да почнеш. Аре, братко. Слагам ти безсмъртие. Аз ще казвам. 5, 3, 2, 1, давай. 1. 2. 3. Не бързаш. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Браво, братко. 10. Много добре. Айде, раз, два, давай. 11. 12. 13. 14. Браво, братко. 15. Още 5. 16. 17. 18. Още малко. 19. Последно. Перфектен под 2 минути. Готов. Той там излиза. Не, няма. Добре си. Не знам. Колко си. 2. 3. 4. Браво. 5. 6. 8. 9. 10. Браво, Анди. Добре. Тръскай, изми малко въздух, почти се. Айде, братко. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Браво! 20. Добре си. Видиш. И 1. 2.
3, 4, 5, добре си, 6, раздели на време ако трябва, 7, 8, 9, 30, братко, добре си, 10, Айде. 31, 32, 3, 34, дръж още малко. Можеш, 5, 6, не остана. 7, 8, 9, последно братко. Айде, страшно мина. Край, браво. Аре, братко. Давай лека по лека да върват. Знам, че е гадно, дай да направи няколко репа, да обърнеш дишането. 1, дише, отпусни се. 2, браво, това ти играта, добре. 3, 4, браво, 5, още едно, още едно, дише. Браво, брат, почивай. Вземи малко въздух, отпусни се, дише. Имаш време, спокойно. Точно, диш, отпусни се. Диш. Добре. Айде, искаме 6. Искаме още 6. Айде, когато си готов, 6 искаме. 7. Браво. 8. Перфектен. 9. Браво, Анди. 10, още 2. Само още 2 искаме. Дишай. Дишай. Браво, братко. Още едно. Още едно и почиваме. Браво. Почивай. Отпусни се. Отпусни се. И имаш време. Дишай. Добре, последна права. 8 бройки и приключваме. Почини колко ти трябва. Айде. Айде вече, лови. Аре, братко. Последни 8 бройки приключваме. Вече всичко даваш, давай. 13. 14. Браво! Последни 5. Последни 5 бройки, брат. Давай. Жив умрял. Ще ги направиш. Добре. Браво, Анди. Последни 3. Давай, 3 бройки. 3 бройки. Хубаво от краката. Ряз. Добре. Последни 2. Последни 2. 19. Последно, братко. Последно. Давай. Край. Браво.